Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днешният ден ще бъде слънчев. Преди обяд над източните, след обяд над планинските райони ще има временни увеличения на облачността, но валежи са малко вероятни. Вятърът от север ще отслабне, само в източна България ще се задържи до умерен. Очакват ни максимални температури между 24 и 29 градуса, в София около 25. И по Черноморието ще се радваме на повече слънчеви часове. Там също ще духа до умерен вятър от север, който до вечерта ще отслабне и стихне. Максималните температури ще са между 25 и 27 градуса, температурата на морската вода е около 26-28 градуса, а вълнението на морето 2-3 бала. И в планините ще бъде предимно слънчево, след обяд с времени увеличение на облачността, но ще остане без валежи. През следващите дни ще бъде предимно слънчево. Температурите бавно ще се повишават и към края на седмицата ще са между 30 и 35 градуса. В неделя в следобедните часове ще се развие купеста облачност, но вероятността за валежи ще е малка. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятен ден!